Снима ли ме добре? Горе-долу, давай. Така, добре, почваме. Къде си е? Трябва да търсим сега къде е гълъба. Дайте да ги видим тия чаршафи, да има и пущините. И питаш ли ги унията ли Вали как си там? Абе, те се оплашиха от чаршафа, сега се покрили, бе. Дайте ни му да видя къде е Али Баба, бе. А, ето. Къде е Али Баба? Това е Али Баба. Без две перки. Специално за чапара. Али Баба. Чакай, това. Това е без две перки. Това е синът му Аладин. Специално за Али Баба. Чети ми там подписка, какво става, малко? Какво ти чета? Еми, Али Баба и Аладин изгледаха. Али Баба няма в списъка записан. Добре, чакай, няма нищо. Това е на Али Баба племенник. Мустафа. Мустафа Би. Така, чакай да видим къде е другия. Те всички са шарени, да. Сега. Кой ще пуснем друг, бе? Къде си? Аха. Къде си, бе, моите дете? Това да си с червени точки по крилата. Точно не е записан нищо, изсъкна за артистичността. Ай, ще пуснем. Този. Това е на Али Баба, брат му. На Али Баба, брат му. Не си му иначе. Колко станаха? 4. 4. Тук трябва да има... Чакай да там да извадим някакво. Неко кадънка няма ли? А? Неко кадънка, Да, ще пуснем и кадъните. Зубие Така. и Фатидже. На Али Баба племеничка. Зубие. Чакай да я погледнем. Малко перките и няма, ама ще трябва да фърчи. И как го кажем това да бъде това? Той си го качи. Пак на Али Баба племеничка. Така, моето момиче. Колко станаха? 6. Така, кой търсим? Това пак ти гадна кимес, нали? Така. И това вътре разделени на две. Казал си? На две разделен. Тази е от на Али Баба племенник. Ма ти Колко станаха? цяла джизба. Да, 7. всичко е Али Баба. Колко станаха? 7. 7, още 3 трябва да изкараме. Така. Чай, че ми падна чалмата, бе, мамка му, де. Това е на Али Баба племенник. 8 са. А, още 2, че ми изтека. Колко станаха? 8. Така. Кой трябваше да пустим? Колко гълбата? 8. Добре. Така. Тази на Али Баба от Чичо му. Колко станаха? 9. 9 ли са? Още едночко. Ай, сега да видим кой Виж ще е как не последния дека ми там ракия. 4, тук 5 са, тук 10. Последния ми ракия да видим кой ще е. Само да ги огледам да пуснем това деца прибра. Да видим него ли. Да пуснем. Кои останаха вътре? Сега да ги огледам, ама мамичко.
не съм гледал тия гълви как качат. Изчезват горе, фърчат по средно случайно и падат под палка. Няма ластик, няма нищо. Елат много високо и фърчат отгоре го гледаш, не оди никъде. Абе, много са убей. Ма ние нали сме влюбени в нашите. Господин шейх! Това ще е. Намерихте ли го? Това ще е последното едно племениче пак на Алибаба. Детенци. Колко станаха? 10. 10 гълба. Стигат ли толкова? Значи, Стига толкова. така викат. Специално за чапи. Приключвай. Това не сега малко не случи. Така, това беше наживо от дома на шейха на Бенковски.